Може да си купуват дрехи, знам ли ги. Някой разправяше, че един чист модни дънки излиза по-ефтино да си купиш самолет до Милано или до Венеция и да си купиш дънките оттам и да се върнеш, отколкото от нашите молове. Въпреки 50% намаление. Зависи от къде ще ги купиш, като отидеш в Венеция. Като си ги купиш от пазара им, ще излезе по-евтино. Оу! Чичо, Вихо, какво направи? Какво направи нещо? Аеродинамика. Добре, дай да го фърлим. Да го поеме във въздуха. Вижте, залета тъпта стоя, където се зарепи това не... Какво мърмориш, че Вихо? Залепил, заразпи. Дайте, регулирайте го сега, като сте на широко, той трябва да лети направо, не трябва да се ушуква така. Ма той стои на криво. Не, задната перка нещо не смогва да компенсира движението на предната. Май сме я залепили на криво, според мен. Задната? Двамата. Какво значи на криво? Шукана? Ими с 2 градуса на криво, какво да значи? О, 2 градуса не е вертикално. Кажи отиде. Така аз не мога да го различа, в каква посока са По часовниковата. по часовниковата. Там не виси. Ловите хеликоптер оттам надолу. Колко се разглавя? Кабината. Кабина. Там мириш Лери, тук ли? Те е едно друго село. Къде има по този път? Да, по този път 5 км. Давай да отидем. Няма да валим. Горочено е, но... Слабо. Липси и хубаво, сега ако печеш и какво ще да бъде? О, няма си стъмия, няма си гледа. Там е силно показва да се не се обърне. Парапатките. Колко часа бе? Половина трябва да е някъде. 3 часа. На 10 часовника, верен ли Верен. работи? Диси, колко е часа? Колко? 2:15. Не може да е. Толкова бе. Познава го. Един часа дойда. То с нощта къде остана и той? Реално, чакай. О! И мен ме заболя. Шао! Пилотите, двойка слаб. Нищо му няма. Скуба крас. Не гледай. Малко е страдал. Го чупиха. Ето. Той с резервна перка. Кое е това бе? Той дигаш да Да сваня. не Защо гледа. Да не гледаме пораженията. Да не го заболи сърцето Птиците ли? какви са? Да. Айде, деси десерт. О, десерт. Деси, къде е десерта? Айде. Само по една. Не, вземи ги ти, почерпи всички. Боже, не съм ли? Айде! Елади! Чакай, че предния път много сгасти. Дръпни се малко. Аз ще оправдавам. Чичо. Документираш ли ги? Да. Следващата година няма му давам, ще му покажам само клипчето, какво е правил. Май повече ключа на картица, весе надолу отида да се забие. Те го дигат. То не е проблема да го дигнеш. Те му свършиха батериите, вече не може без това. Няма сила сигурно да го за. Задната перка, значи викаш малко сега да я ремонтирам. Чакай. Какво е бе?
Или десерт. Змини, те са едни така дребни сладки. Не, вътре кой има? Ябълки. Ма не са чувстват ябълки. Оле. О, буксова, човек. Много ви малка площадка. Сложете го на хоризонтално, бе. И е равна. То ни излита, ами се забия долу. А, Сокът да им да Ние са може да върши. няма сила батерията да го дигне. Да, може и това да е. Ще го дадат толкова наистина не отправим. То пак много сила, бе. Не, нищо излиза батерия. Колко струва този хеликоптерче? Много. там някъде. Там някъде. Теса има едно много по-малко. Ой, толкова първото, второто излитане. Дайде и на него му донесах. Не донесах, няма Стоян каза, че пак не е излитало, ми се въртяло в кръг. Те едно му Значи, тежи перката или нещо. Не, е такова. задната перка трябва да се Следно. То се върти, защото няма кой да Ама като компенсира. си така, сега ти кажа, чакай, пускаш, разбраш? Ако не се върти, знаеш как върви напред. Аз съм го гледал. Не, бе. Чакай. Не стоя толкова. Така не се прави. Задната перка укуси. И не то на тая трева, как да я извика.